Основни елементи на компютърната презентация. Мултимедия – това е съчетаване на текст, графични изображения, звуки на анимация чрез използването на дигитални устройства с цел по въздействащо представяне на информацията. Слайд – това е градивна част в компютърната презентация, отделен екран, който може да съдържа различни мултимедийни елементи. Презентация – това е представяне на информация пред публика. Режим на визуализация – това е специализиран изглед за редактиране и разглеждане на презентацията. Компютърна презентация – това е представяне на информация с използването на специализирани компютърни програми. Презентацията е на конкретна тема, може да съдържа текст, снимки, видео, звук, таблици. Видова информация според начина на възприемане: визуална, слухова, обонятелна, вкусова, според формата на представяне: текстова, числова, таблична, графична, звукова и видео. Програми за създаване на презентация: PowerPoint, платформи за създаване на презентация в интернет: Presentationtool. Стартиране на презентация: кликнете на старт бутона в долния ляв ъгъл на работната лента. Кликвайки на стартовия бутон се отваря стартова лента, от която селектирайте Application или всички програми. В категорията всички програми селектирайте Microsoft Office. В категорията Microsoft Office селектирайте Microsoft PowerPoint. На работния плод ще се отвори прозорец на програмата PowerPoint. Режим на визуализация: кликнете на категорията View. Нормален изглед. В лявата част на екрана са подредени миниатюри на слайдовете. Структурен изглед: използва се за по-лесна работа с текстовото съдържание. Добавяне на слайд: кликнете на категорията Home и селектирайте New Slide, където са изложени различните видове слайдове: текстови с мултимедийно съдържание с различна функционалност. Изтриване на слайд: селектирайте миниатюрата на слайда в лявата част на работния прозорец и натиснете бутона Delete на клавиатурата. Стартиране на презентация: селектирайте категорията Slideshow from Beginning. Стартира презентацията от първи слайд. From Current Slide стартира презентацията от слайда, който е селектиран. Спиране на презентация: използвайте бутона Escape на клавиатурата, за да прекратите презентацията.